Да, о, давай. О! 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 Есть! И здравейте на всички, аз съм Беки и сега играем CSGO. Забавихме тази игричка покрай другите поредици на Minecraft и игри. И да, след така в едно сървърче. Косова се казва, ще оставя в описанието. Аз предимно в този сървър, цъкам никъде другаде. И ако влезете, може да ме срещате доста често, но само по седмицата игра. И да, оправил съм си FPS-а, не знам дали забелязахте, сравнение с предишния клип. И да, надявам се така да ви е по... В смисъл клипа да е по-качествен, но да става да влияние изобщо. И да, тук някакви скинчета имам, сложил, който съм на 3-2, не е кой знае колко добър статус, но сега влезах. И да. Да, сега ще изчакаме така мазно. Да, о, давай. О! О! Yes. Това най-добрия е. Взехме пето пак. О, на първо място съм, може и да взем тази игра, дами и господа. И да, както видяхте преди малко направих ейс. Мисля, че всъщност не знам дали беше ейс, но все пак много добре. Изжадах ги направо. Ове, първ път да взема цял отбор. Да. О, яш. Това е много добра игра. Ове, кой става? Много добър става, бе. Бах тя. Добре, бе. Ай се още един. Добре, много добра игра. Много добре провървя този път. Да, много добре. Отдавна не съм играл така. И особено в сървър. Добре. Сега сме добре. Добър статус. 9-2. Картинги. Това ме беше ми станало. Дифюзнаха я, бе, майка ви мръсна. Да се остане в тия оръжия, че те взеха на едно съдка сме тука. Матам един флаш и скачаме. Добра игра. О, хедшот, бъй през стеничката, брат. Вахти. Умряхме, дами господа, но много добре играя нещо. И да, не знам какво става тука. Полудях направо. Не, добре. В сравнение с предишната ми игра с ботовете, доста се излагах, но мисля, че сега съм по-добре и някак си съм придобил някакъв скил с АВП-то, то май съм може да АВП не. Някой да ме взел АВП-то? Не, добре, никой не ми е взел АВП-то. То само на мене носи късмет, ей.
Тъй. И така ще се клип тук. Това ще умре естествено. Бахт. Вей, тая игра ще я взем някакъв. Ако не я взем, много тъпо ще се получи. Така добре, не, това дъгъл ще я взем някакъв. Ма аз съм умирал по-малко, бе. Малко, бе. Майк, жив съм. Майк. Да, ще спирам тук. Няколко да кажа, аз всъщност следвам да кажа. Значи, вече направо ще изпростя. И да, значи. На всеки speed art клип на 20 лайка, всъщност на 20 лайка, ще тейля по един човек и ще му правя по един GFX аватар. И да, за това, ако искате да спечелите GFX аватар, това ще става доста често. Първо харесайте клипа и коментирайте, за да имате някакъв шанс. Всъщност коментирането е за шанс, лайка е за да успеем един вид да направим 20 лайка и да спечелите аватар. И да. Не знам защо гледах другия канал клипче, но... Да. И да, това беше клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайквайте. Ако не ви е харесал, дислайквайте, базикам се. Това пише Prius BG Starter Arbus. Макар че не е моё. Не знам какво става тук. И да. Трябваше да взем това. Да, много добра игра. Да. Да. Сега покажа.